пак се представя. Казвам се Димитър Захариев. В момента съм тук в ролята си на Open Source Advocat. Тая роля, да кажем, доскоро, за да доскоро, няколко месеца. Пошел че Open Source Advocat е някой, който помага на другите да научат повече за Open Source Advocat, което система, институция и така нататък. Иначе дневната ми работа е нещо текущо, поне е малко по-различно от администрирането и така нататък. Дневната ми работа е бизнес интелигенс консултант. Обаче това не ми пречи да бъда, да кажем, ентусиаст в Linux направление. Така, аз ще ви говоря и то говоренето на практика ще е малко повече показване. За средство, с което ще можем да се управляваме, с което ще може да се управляваме нашите докер шаблони и то в, само в ситуацията, в която всъщност имаме on-premise регистриран докер. Така, времето, което ще бъда тук отпред, ще бъде разделено горе на 3 части, ще кажа нещо за регистъра или регистрато, за управлението му посредством едно интересно средство, което искам да ви покажа и последната и по-голяма част ще бъде демонстрация. И аз през цялото време, всъщност на всяка съм употребявал български думички. С ясно съзнание, че те не са супер точни или поне са нетрадиционни, защото в ежедневието си никой не казва регистър, казва регистър, никой не казва шаблона, ми казва имидж и така нататък. Но нека се пробваме да използваме тях, понякога ще изключваме към английските версии. Така, най-вероятно, доколкото слушах и коментарите и дискусията по-рано, явно всички ползвате някакъв вид контейнеризация и в частност Docker. В този смисъл, навярно сте наясно с това, че по подразбиране имаме публично наличен регистър или регистри, което е Docker Hub. Там е възможно да срещу заплащане и при там някакви други обстоятелства да имаме private достъп или зона. Обаче има и трети вариант, може да имаме нашо on-premise регистри или регистър. Идеята да имаме нещо такова е, в крайна сметка не искаме нашите неща да пътуват някъде, неясно къде са хранени, други хора евентуално да имат достъп до тях. Искаме да управляваме целия процес и целия life cycle, или там life cycle не е много българска дума, но целият живот на житейски път на нашите... Жизнен цикъл. Жизнен цикъл, да, правилно. Това е определено по-правилно. Така, можем ли да имаме? Можем да имаме. Все пак, наверно, тази схема е абсолютно излишна с оглед на вашето познаване на Docker, но въпреки всичко, регистър или регистрато е това квадратче най- в ваше дясно. Схемата, която ще демонстрираме тук, всъщност на една машина ще сложим абсолютно всичко, което, нали, ясно, че за продакшън цели не е най-правилното, но за демонстрационни върши работа. Регистъра или регистрато може да бъде деплойнато on-premise по много различни начини. Аз съм избрал да демонстрирам един, при който специално в дистрибуцията, която използвам, а тя не е случайно OpenSUSE, кажем, защото съм в някаква така роля тук, той се инсталира като стандартен пакет, инсталира се локално машината, не е изолиран в контейнер или в някаква друга изолационна среда. Иначе типично и повечето примери, които Docker дават за on-premise регистри, си е в някакъв контейнер, да се дърпва и така нататък. Той се е готов настроен. Аз съм избрал нарочно по базовия, да кажем, път, защото в него се виждат повече неща. Предполагам не излишно да казвам за какво е регистрато. Нека ли все пак да кажа, нищо ще предполагам, че излишно. В крайна сметка регистрато е, нека така може да кажем, централно хранилище на всички шаблони или имиджи,
които са един вид референтни. Тоест, тях използваме за база на генериране на наш собствен имидж. И искаме това нещо да е при нас. Защо искаме наш регистър? Ами първо, защото хранилището ние казваме къде е. Знаем къде е. Наше е. Ние го управляваме. Управляваме достъпа и до въпросните шаблони. Със сигурност. По този начин можем да казваме кой, къде, какво, как, защо. И на трето, но не последно място по важност е интеграцията. Това какво имаме предвид тук под интеграция? Ами това е интеграцията с нашата инфраструктура. Това нещо ще е някъде при нас. Нашите служители, колеги ще имат лесен достъп до него. Няма тази информация да излиза отново извън нашата инфраструктура и така нататък. Тоест, бидейки on-premise, да, ние ще имаме повече отговорности, очевидно, защото ще трябва да се грижим по някакъв начин за този регистър, обаче съответно печелим и редица неща. Сега, въпросът винаги е, добре, получаваме го локално и какво правим от тук нататък? Нали? Ако си не е централно, ако е Docker Hub, имаме си там някакъв интерфейс, правим нещо. Когато е локално on-premise, как го управляваме? Ще пишем ли? Има хора, на които им пречи да пишат на команди. И всъщност това е темата, моята тема. Нали? Въпросният продукт Portus. Това е продукт на Сузе. Сузе може да мислим за нея, както Red Hat се отнася към CentOS и Fedora. По същия начин Сузе се отнася към OpenSUSE. Това е лично отклонение, понеже OpenSUSE все пак трябва да кажа нещо за нея. Макар че това е продукт на компанията майка или комерциалната, да кажем, част от тази екосистема, той си е абсолютно open source, достъпен е за всички, може да бъде инсталиран и на други дистрибуции. Това, че е произведен един вид от Сузе, не означава, че е локнат по някакъв начин. Основната му единствена цел в крайна сметка е да управлява, аз съм написал удостоверяването, малко ми, понеже така да кажем в последния момент, съм го писал. Идеята е, че управляваме в крайна сметка кой какви права има в нашия on-premise регистър. Кой може да бъде примерно само консуматор, кой да контрибютва по някакъв начин, до кое има достъп и така нататък. И третата така характеристика основна е, че всъщност всичко това става през някакъв web интерфейс, доста удобен и упростен. Така, ще кажем по няколко думи за спецификите на Portus или по-скоро нещата, които така са негови плюсове и после ще минем към същинската част. На първо място, по отношение с направление сигурност, в крайна сметка Portus се съобразява с дефинициите на Docker Registry за комуникация, т.е. той е абсолютно алайнат с това, което Docker Registry или Docker Distribution специфицира. Дава ни фин контрол, сега просто ни дава стандартен контрол в крайна сметка, нали? Фин не просто стандартен контрол, т.е. имаме си някакви потребители, имаме групи от потребители, имаме предефинирани роли, кой потребител какви действия може да извършва и всичко това го управляваме визуално. Трите предефинирани роли, към момента няма възможност да бъдат променени като съдържание, са наблюдател, сътрудник, собственик. Сега английските термини са viewer, contributor и owner. Те са в случая по-лесно предвидими. Наблюдателят очевидно всъщност е човек лице, което може само да пулва от нашия on-premise регистър. Сътрудника или контрибютъра е лице, което може да пуша и да пулва. Собственика е все едно администратор в някакъв вид своего рода, който освен на всички изброени действия, т.е. тези две действия,
може и да добавя допълнителни потребители. Сега тук съм скицирал горе-долу и ще обясня веднага. Организацията, нека кажем един вид иерархията, която Портус, която е реализирана в Портус. Сега дали натурално да е отдолу нагоре, това е вече спорен въпрос. Така или иначе имаме потребители. Потребители са ясно, те са нашите потребители. Имаме термин, който Портус се избрали, не е групи, ами е тимове или екипи, няма значение, еквивалентно е на, в крайна сметка, на групите във всички други такива организационни средства. А всеки екип, т.е. един потребител може да е член на един или повече екипа. Така. Всеки екип има една или повече зони, сега зони ми дори като българска дума, иначе оригинална е namespace. Зоната е, или namespace е група от репозиторите. Една зона може да се мапва едно към, т.е. да се да съответства на една група или на повече групи, или съответно репозиторите. Какво означава репозитори? Репозитори или група, както съм се опитал да го заместя, е всъщност група от имиджи, сходни имиджи, т.е. група от версиите на един имидж по-скоро. Защото в една група имаме една броя етикета, които са всъщност таговете на термините на Docker. Тоест, едно репозитори ще съдържа един или N на брой имиджа, т.е. версии на един и същи имидж. Всъщност това е правилното, съответствие. И всъщност, да, так съответства едно към едно на Docker тага, репозитори е по-скоро имиджа, namespace е група от имиджи, а долните две нива са по-скоро вече самите потребители. Така нещо от плюсовете пак на този инструмент. Имайки локално регистри, т.е. он приеми с регистри или регистър, търсенето е малко в момента, да кажем, не е user-friendly, като изключим Portus. Като сложим Portus, става user-friendly, защото през web интерфейс може да си търсим имиджите или шаблоните, като през цялото време, разбира се, то отчита какъв достъп именно имаме ние и в резултат на нашето търсене ще ни даде само това, което ние имаме достъп. Друга също положителна черта на Portus е в крайна сметка, въпреки че този скриншот много се вижда, имаме регистър на всички събития, всички важни събития. Или просто всички събития, които се случват с нашето on-premise регистри. И бидейки различен потребител, разбира се, виждаме само тези събития, които касаят нас. Ако сме администратор, виждаме всичко, което се случва в с по-скоро нашето on-premise registry. И с това приключваме с теорията. Така. Нека да минем нататък. Сега за целта, за да демонстрирам всъщност нещата, съм се сложил едно въпросо. Все нормално. Какво ще демонстрирам всъщност? Ще демонстрирам целият процес по това да си направим една такава инфраструктура. В смисъл от докъра, с регистъра и с Portus отгоре. И това нещо, по принцип, ще влезем в предвиденото време. Как казах ви, че да, можем по различен начин да постигнем това, но всеки от тях така скрива някаква част от нещата, които се случват от нас. Или може да се свалим готови, казахме имиджи, които имат вътре, имат регистри, може да свалим готов имидж, който вътре има Portus и така нататък, обаче това ни дава яснота наистина какво се случва. Отделно това, че може да свалим готови имиджи, казахме, има и различни начини за инсталиране на тази екосистема, нека да я кажем. Тоест може всичко да сложим на една машина, както ще го направим тук, това най-вероятно трябва да се увеличи по някакъв начин. Ctrl Shift плюс. Ctrl Shift плюс. Сега оставя да го намерим. Готово. Стига това. Добре. Така. Аз съм избрал всичко да бъде на една машина, иначе чисто теоретично може докъра да е на едно място, регистъра на друго, Portus на трето, но за целите на демонстрацията. Така, аз съм с първото един пиштоф само.
Така, първото, което ще инсталираме е Docker. Сега в OpenSUSE има различни, т.е. не само в OpenSUSE, за всички дистрибуции има различен начин на инсталиране на Docker. Една от интересните черти на OpenSUSE е, че има тъй наречен One-Click Install и Docker е наличен в репозиторията на OpenSUSE и чисто теоретично отварят един браузър, пускайки OpenSUSE Install Docker. Това ще насочи към въпросния One-Click Install интерфейс и със едно цъкване може да се го инсталираме. Сега ние няма да го инсталираме с едно цъкване, а с командния ред. Само така. В OpenSUSE Packet Manager от високо ниво изипаме. Но така, ще сложа два пакета. Вече зависи от скоростта, с която имаме свързано към интернет, но ще стане сравнително скоро. Между времето, като го търсих, мога да ви покажа въпрос на OneClick Install, защото се струва, че трябва да все пак се рефрешне информацията за репозиторията. Той е страничка, като е притнява време, но примерно, ако напиша нещо от софта на OpenSUSE, Docker, Install, това е дефолтната стартова страница на OpenSUSE. Много се направи. Това е гвоздя на... И примерно някои от първите резултати обикновено е такъв link one-click install. Само просто за пълнота ще го покажем. Въпреки че one-click install, той не скрива нали, нищо от нас. Чисто теоретично може да видим какво се случва. Нали? Не е да не се помисли, че това е някаква заплаха за нашата сигурност. По дефолт, т.е. по подразбиране, дава за най-новата версия възможно съответния пакет. Отдолу иначе имаме Show Other Versions. И сега тук имаме малко така някаква странност, че в репозиторито на OpenSUSE има One-Click Install на Docker и за други дистрибуции. Не знам точно каква е причината. Така, примерно си избираме някаква друга версия, виждаме официалната или stable версията, може да видим unstable версиите. И така нататък, така нататък. В момента, в който се кликнем въпросния One-Click Install, всъщност се изтегля един описателен файл, който се подава на менеджера в OpenSUSE, но ние може да уседнем да видим вътре съдържанието. Идеята на този описателен файл е, че ни включва едно такова нещо. Само да го намерим къде. Ето това. Тоест, ние зарежда някакво включване на някакви репозитори, което може да бъде временно включено само от целите на процеса компилация, може да остане и за постоянно. Това беше лично отклонение. Връщаме се към нашия... Така, тук сме вече готови. Всъщност и трите неща, които ще инсталираме сега, т.е. Docker Distribution Registry и и Portus са част от, т.е. налични са като пакети в OpenSUSE. Чисто теоретично можем, ако случайно версията, която пакетното репозитори ни предоставя, не ми харесва, искаме някаква по-нова и така нататък, е възможно да си ги инсталираме по всякакви други канали. Дали от Source, дали от примерно RPM е предвидени за нещо друго. Значи OpenSUSE е RPM базирана дистрибуция, така че може да сменяме някакви неща. Така, Docker е стартиран, т.е. е инсталиран. Сега за да го всъщност трябва да си направим едно-две неща само и те са от типа на служба система, като примерно Start Docker и после евентуално да си го енейбълнем. За да се стартира всеки път. Така, нещо, което сега не знам, очевидно повечето от вас са така доста навътре, всички положения, за да можем да, примерно аз бидейки локален потребител на тази система да работя по някакъв начин, да взаимодействам с докера, трябва да бъда или root потребител, или част от групата, която в процеса на инсталация се създава, т.е. докер групата. Във всеки друг случай, примерно, мога да дам докер Images и images. Оба
че не дава някакво такова странно съобщение. За целта трябва да всъщност да се добавя в път. Така. Сега обаче това нещо да влезе в сила, трябва да дам един път слово. Логаут, по-скоро, термините тук. Щата. Вече е sign out. Добре, да. Вземам си бележка, трябва да. Трябва просто да. Нека се спре. Само си объркам това. Така. Продължаваме нататък. Все пак да докажем, че всичко работи на този етап. И тук пак на ново сега Shift, вече да си. Така. В този втори пакет, който се инсталирах, всъщност има Completion за Bash-а. На мен ми е удобен, защото аз не съм така по човек все още, но работя по въпроса. Така, за да кажем, че всичко работи, чисто теоретично може да се изтеглим един имидж, който после ще джухаме насам от там. Така. Даже работи и най-вероятно ще се стъпва. Работи. Така. Следващото, което ще инсталираме е регистрито или въпросния регистър. Той се инсталира, чисто пак може да бъде инсталиран с OneClick Install. Няма да го правим с OneClick Install. Zipper, Install, Docker. Дюшън се казва пакетът Дюшън Регистри. Така. Така. И с него нямаме всъщност. За целите на тази демонстрация няма да променим нищо като полката конфигурация. Единственото, което трябва да направим всъщност е просто да го стартираме и евентуално да го енеблнем. Сервиза, въпреки това дълго име на пакета, всъщност сервиза е с доста по-късно име и вече с 3. За разлика от... Така. На този етап, в случай, че не продължим нататък, т.е. че нямаме портус, няма да слагаме някакво средство, което ще ни помага да управляваме регистъра, трябва да предприемем някакви действия. Да създаваме потребители или този регистър да го вържим към някаква друга организационна схема, някой ще трябва да ни се грижи за потребителя. Ние сега няма да го правим, защото решението, въпросният продукт портус, той ще ни управлява този процес. Обаче имаме един пререквизит всъщност за корпус и това е, той се използва някакво негово репозитори или някаква служебна база и трябва да имаме MariaDB. Е по дефолт, иначе може да бъде нещо друго. Така, за целта ще инсталираме и въпросите MariaDB. Пише ми една друга странност, че въпреки че пакета ни се казва MariaDB и така нататък, сервиза продължава да се казва 15. Но както понеже знам, че ходите в различни дистрибуции, в различни дистрибуции сервиза се казва на някоя MariaDB, на някоя MySQL. Сузе и в OpenSUSE все още е MySQL. Това е с цел съвместимост. Да, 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 но... Според мен да, не се бъркат хората. Еми... Навици. Не, Сузе са нова, те там си гледат нещата и не са подрежени. Така, модификациите е много много чак толкова. Със сигурност трябва пак да се стартираме. По нова вече няма, има MicroSystem. MicroFocus вече собственика на Сузе. В смисъл, препродават ли са примерно да се подарено? Да, да, да. Да, да, да. На MicroFocus са много големи, но и те купиха една трета от сервиса на HP. Да. И още от една американска голяма компания, въобще се очаква с в момента да ходи нагоре. Време е. Само да видим този майстор, че той ми някакъв малко по-бално за цялото време.
въпреки че сега се струват всичките стъпки най-вероятно не тривиални и елементарни, по принцип на мен лично ми отне някакво време да събера правилния списък от стъпки за работеща инсталация на този комбинат. Важно е това, много важно. Да, даже мисля всъщност какво ще направя, защото ще извиняваме. Независимо, че нали, за тестови цели, но въпросът е, че с примерно 10 или какви команди нещата работят. Иначе... Иначе FreeBSD. Примерно, да. Така, и сега разбира се, трябва да си MySQL Secure 8, се зададе някаква правилка все пак. Да спазим някакви добри практики горе-долу. Нататък всичко остава така. И вече базата ни е подготвена. Сега, чисто теоретично, може просто да преминем към инсталацията на Portus. Можем обаче и да му подготвим просто дефиницията на базата. За целта ще се вържа към базата, която инсталирахме. И ще направим дефиницията на базата, т.е. един клиент и един потребител. Само обаче, може би той е по-накратко на ЗУС. В случая стойностите, които задавам Portus Production, потребителя и паролата, са стойностите по подразбиране, които по принцип самия инсталационен скрипт търси. Преди обаче да стартираме същинската инсталация, ще ви покажа, има един конфигурационен файл, който задава Portus стойностите. Тоест чисто теоретично е възможно да бъдат всяки други, които ние се определим. Това повече ни трябва. Сега, за съжаление, тук сега ще направим един хибрид между one-click install и всъщност просто команден install. Portus, който е в официалното репозитори, е малко стара версия. Понеже искаме да сме гребена на вълната и да покажем всъщност най-новото нещо, ще вземем това, което нормално one-click install би ни дал. Просто ще го изпълним на командния ред, само че не съм сигурен, че съм се включил включително. Така, чисто теоретично, ако седяхме в телефонния каталог, ще да ни подаде тази информация, при което сега се добавихме репозиторите, добавихме тази информация за репозиторите и нататък продължаваме с нашия зипър от стол Portus. Ще се доверим информацията. Ако по някакъв начин след това мероприятие сте в режим на желание за тестване на Portus, ще намерите доста информация из интернет. Има доста хора, които са правили различни експерименти. Лошото е, че голяма част от тях са за стари версии или за разни странни методи на деплоймент и надали смисъл странни, говорим за някакви комбинации. Сега, примерно, регистъра в някакъв докър, пък Portus се тегли по някакъв начин, правят се някакви манипулации. За нея едно такова нещо, един такъв набор от стъпки е доста по-изчистен и ясен. И дава възможност да видите наистина какво се случва. Та, една част от тези писания, които ще намерите, те ще ви носят някаква информация, но не са положени в страна от текущата версия. Защото има настъпват промени. От всеки софтуер, който е ефективен девелопан, в крайна сметка настъпват някакви промени във времето. Така. Добре, имаме нашия
корпус само изтеглен и инсталиран, но все още не конфигуриран. Същинският процес, всъщност по неговия сетъп, това сега започва. Казах ви, че ще покажем един файл, който всъщност управлява процеса на сетъп. И това е файла, се намира ето тук. Като да разбиране колко стива, се разбира. Конфигурационните му файла са от YML. И сега всичко това, което виждаме тук, по принцип е с дефолтните стойности. Няма да изпадаме в детайли за тях, смисъл те са описани. Можем да ги оверрайдваме, смисъл може просто да влезем да променим това файл да стартираме сетъпа. Можем с ключ, стартирайки сетъпа, да ги оверрайднем. Ние сега няма да имплементираме със сигурност връзка, т.е. LDAP, но има си пълно функционална възможност за това. Само искам да ви покажа някъде за базата. Добре, не е в този файл, трябва да намерим в кой. Още даже буквално губим време. По принцип, казахме, тези неща могат да се оверрайднат. Сега, за да не бъркам с писането на командите, просто ще взема следващата команда. Отмога cheat sheet и ще изпълнявам. И всъщност ще кажем какво точно изпълняваме. Значи, когато инсталираме портус от RPM, т.е. по този начин, използвайки пакетната система, в деплоймента има едно управляващо инструментче, а именно портус контрол. И този портус контрол с него от командния ред на практика може да управляваме този продукт, включително и да го конфигурираме. Така, действието, което го конфигурира е сетъп. Нататък какво подаваме, казваме, че регистъра е локален, т.е. портус и регистъра ще се намират на една система. Включваме опцията Delete Enable, т.е. по подразбиране в общия случай не може да трием или поне не лесно имиджи и тагове. Т.е. в термините на конкурс това са репозиторията и тагове. Нали? Една от причините не може да ги трием е, че настъпва при определена комбинация от версиите на Fortus и на Docker Registry настъпва неконсистентност, айде така да кажа. За да работи цялото това нещо добре, трябва да работим със сигурност с Docker Distribution Registry 2.4 и нататък. Защото, доколкото така се запознах с нещата, тогава е въведен или горе-долу от тогава е въведен някакъв garbage collector, който следи за такива осиротели имиджи и така нататък и така нататък. И това, което накрая подаваме, че си използваме само подписани сертификати, защото сме си експериментатори и си работим локално. 2048 бита включи. Той ще генерира и сега. Достатъчно много. Въпросът, че тъй, които си ги купувате, са доста слаби. Ого. Някой трябва да ги избива. Да, съжаление, да е много някой. Затова с цел останете в пъти по-сигурно. Нищо, че потребител трябва да види там да приема нещо. Предупреждение, да. Тези безплатните на Let's Encrypt, те колко са? Ами да трябва. Колко си направиш? Да, мисля, че... Не ли беше на 6 месеца? Не, бе, това трябва да се гледа. То на 3 месеца, но въпросът е какъв ключ използваме, мога да ти кажа. Но най-купешки са 256 нещо. Е такова. Това, докато се генерира, всъщност може да кажем, че това нещо, бидейки веб приложение, в случая в този пакет, на нефронтенда, сервера е Apache. Но има варианти, има си описания, за предпочитателите на Nginx, да, може да сложи с Nginx, така нататък. Сега се си идва базата, всъщност. Тей. И сме готови с конфигурирането и настройката на Opus.
От тук нататък всъщност накрая виждаме един ред, който ни казва, че добавим Compos юзера, това си е, да кажем, системния юзер на Compos. И добавяне не на хоста, а е добавено в просто системна база. Тоест не е реален юзер. Сега стартираме браузъра, вече минаваме графичната част. Така. А това ми хареса как мига да... Да, който е съм направил? Аз си. Ако оставяте, бе? За първи път да го виждам. Това е стил. Право можеш и без него, кога си достатъчно. Това трябваше само да... Добре. Еми, хубаво, те ще пърчат с нещо друго. Добре, все пак да видим за въпросния порт. Какво ще го оставим това да се седим? Така, въпросния exception. Тази сметка трябва да приемем. И като първа стъпка, когато стартираме за пръв път, значи тя може и да бъде изключена, т.е. да не, защото да се представим, че го инсталираме някъде, някакви хора имат достъп и някой може да ни изпревари и да създаде админ. Да, някой мошенник, точно някой злонамерен тип. Но при първия опит за логин по подразбиране всъщност ни изкарва диалог за създаване на администратор. Но казахме, той може да бъде изключен. Така, сега ще се задам само едно отрещичко, едно четвърто тълче. Рока, тия неща ми спряха. След като създаде първия потребител администратор, оттам насетне за всички останали по подразбиране си е стандартния логин екран, като ако те нямат креденшели, могат да се саморегистрират, т.е. ще видим как точно, и да станат потребители на нашата система. Разбира се, тази опция също може да бъде изключена, т.е. да няма такива самосиндикални регистрации, нали някой ще нещо да се регистрира. Така, след като сме създали потребителя, последната стъпка от, т.е. дефинирали сме бази и така нататък, имаме администратор, последната стъпка остава вече да се вържим към регистъра, който се управлява. Към момента Portus може да работи само с един on-premis регистър. Това е на по-късен екран, ще изкочи като предупреждение, да се го знаем. Понеже видях там, че се коментира това, по принцип, по дефолт, тая интеграция с граватар и така нататък може да изключиш. Може да се изключиш. Да, но и какво да се върши? Ами защото аз съм използвал да кажем този имейл в случая, т.е. реален имейл, който е регистриран или къде се казва. Да. И всъщност за това. Така, тук задаваме някакво име на... Аз ще се напиша просто регистър. И сега се задавам всъщност колко да има. В моя случай е сървър, СУЗЕ, точки 5000 дефолтния порт, който става тази комуникация, може да бъде сменен и си давам create. Екарил, всъщност предупреждението. Not well. Right now, Portus is designed to handle only a single private register. Само един. Това е. На този етап, но очевидно, след като има такъв запис, най-вероятно планира да може да работи с повече от едно. Така, до тук вече имаме всъщност готов и действащ Portus. Това, което може да направим, е всъщност да разгледаме ония неща на оная схема, която аз нека събях опитал да направя. Когато минем на тапчето namespaces, виждаме две категории namespaces. Едната е те наречените special namespaces и namespaces, до които ние имаме достъп. Значи, какво е special на тези special namespaces? Имаме си една дефолтна зона, една зона по подразбиране или namespace по подразбиране, който е всъщност все едно root папката на нашия регистър. И тази зона, този namespace по подразбиране, не знам, защото се е дефолтно идва, по подразбиране е публично достъпен. За всички, като под публично означава всички регистрирани, не, публично достъпен означава абсолютно всички могат да теглят от него. Можем и да го превключим само тези, които са удостоверили пред Portus и пред нашия регистър, само те. Но при всички положения това е достъпно
в най-добрия случай за всички потребители, които сме регистрирали. Нали? Няма никаква последваща филтрация. А, другия специален namespace, той се за всеки един юзър, за всеки един потребител по отделно, всеки един по подразбиране отново, се получава негов namespace. Като достъпът до него, той може да зададе и да реши да го сподели с други или да се обвенчи само за него. Control Shift и плюс. А, добре, добре. Още един. Ми аз никой не си казвам. Не, по-малко може да се зачу от няма, защото ще се получи до месец. Ми е хубаво, ама... Ето така. Айдем то. Да, аз ги улучвам от минус, да. Ми казах ти по-рано и аз никой не ще му казвам. Добре, не аз знам. Следващата точка, която там бяхме нарисували в мазата графика, са тимовете. В момента нямаме никакви тимове. Нека създадем един, просто да видим какво става, някакъв тим, можем да дадем описание и даваме апо. Java тим. Е, късно е, но... Тим, да. Тим, тим, да. Хубаво, али може да го редактираме. Тим, Java тим, те. Java, да. Али, че мисти в... Едно те е решено, че мисти, да. Java Team Description, така сега не правим субтитри на тимовете, къде е Java Team. По подразбиране, веднага този, който го правим, остава member и всъщност owner на практика. Той тим все още няма никакви... Значи тима е, тима казахме е само такава организационна структурка, т.е. тя определя как са блокирани потребителите. Но не може да качим имидж или шаблон директно в тима. Тима няма зона по подразбиране, както има потребителя. Няма namespace. Трябва да го създадем. И този namespace всъщност става мястото достъпно за всички членове на въпросния тим. И нека Java Space, Java тематика. Така вече имаме един namespace, нямаме никакви репозитори с него и така нататък. Достъпността му е само за членове на клуба. Нека направим един потребител. Така, потребителя се прави Create New User. Нека този потребител се казва Трилмико с някакъв друг имейл. Той имейл няма регистриран гаватар. Така че няма да му излезе никаква, той ще му излезе някаква странна картинка. Докато на темата за потребители, не че има голяма добавена стойност, но че теоретично има настройка, която може да изключи още един параметър на потребителите, това е display name, за да е някакво по-значно име, примерно се пише Иван Петков или там Димитър Закарев и така нататък. Така, след като създадем потребител, значи от тук нататък също всички потребители по-подразбиране ги създаваме като обикновени потребители. Ако изрично искаме да го кажем, някой от тях да бъде администратор, се го превключваме и той става администратор. Можем да ги забраняваме, т.е. временно някакси да ги забраним достъпа, можем да ги приемем. Така, този потребител все още не е член на никакъв екип, на никой екип. Можем да го добавим в създадения екип. Само че не така, а трябва да дадем App Member. И трябва да тръгваме и пишем, почваме да набираме и всъщност то ни дава предложение. И добавяме митко. По подразбиране митко, този онък, нека да не го променяме, по подразбиране митко е Viewer. Ако искаме, можем разбира се го сменим. И нека сега всъщност да се отидем в конзолата и да видим как влияе цялата тази инфраструктура на нещата. Аз не видях колко се почнахме, но как се... Как? Давай. Добре. Той ще си каже. Те ли? Ще има някой да ще каже. Е, ще ни изгонят, че ме тъп. Те ли? Добре. Еми, не трябва да стигаме до това, нали? Все пак има още една... Няма смешно. Добре. Те и в момента имаме само един имидж. Hello World. Нека да се удостоверим всъщност пред нашия локален регистър на целта. Пишем Docker Login Server Suse 5000. При което ще трябва да създадем потребител и парола. Нека това да бъде примерно онзи човек, който няма никакъв достъп. Тоест
който е само бюро в тима. Удостоверяваме се, логин Succeeded и сега нека да си тагнем нашия имидж и да се плаваме да качим. Следем на токата. Так, хело. Ще го качвам на Microsoft 5000. Ако му дам в неговия namespace, няма да има абсолютно никакъв, само че не митко. Нека повторим това и всъщност да е. Да е Hello Митко, примерно, също се така грешка. Тя бях се едно мило. И сега в този имидж искам да го качим. Понеже съм задал път Митко, т.е. тук нататък е, след порта задаваме всъщност пътя от namespace, който е реализиран. И като съм задал Митко, всъщност това е моят персонален namespace, до който аз по принцип DDK Owner имам абсолютен достъп. И сега ако отидем в дашборда, така, namespaces. И виждаме, че Митко вече има едно репозитори, което е всъщност имиджа. Единственият в момента е имидж, като кликна на него, виждаме, че има само един таг. Ако качим няколко, т.е. няколко версии на въпросния имидж, това репозитори ще почне да се държа и повече тагове. Така, нека обаче сега той Митко да се опита да, да качи в място, до което няма достъп. За целта, пак се правим так. Да препада, че бъде с този Hello World. Така, отново на сервер, само че нека тук да е, казахме Java Space. А не е Space, на Java Team. И нека да е Hello Java. Значи, за тагването нямаме никакъв проблем, защото се тагнем. Въпросът е, че няма как да го качим. Не би трябвало да ни даде да качим. Това всъщност е идеята на Authentication Required. Сега съобщението определено би могло да бъде малко по-информативно, защото ние в момента сме по някакъв... Водещата част е по-важна, че сме неавторизирани, а не че не сме аутентикирани. В крайна сметка, ако сега му дадем все пак права на този потребител, всичко влиза веднага в действие. Няма някакъв лаг, няма... Все моментално, особено в случая, бидейки на една машина, пък се така от тук, ако усвоним приема контрибютер, дадем сейв и се отидем отново тук и му дадем някакси да го пушна и ще го пушнем. Сега ако се върнем, разбира се, имиджа е там. Трябва отново на така namespaces, е къде е JavaSpace, има един едно репозитори и пак с един так. В общи линии, това е механизма, т.е. това е идеята или ролята на този продукт. Всъщност той ни дава някакъв удобен интерфейс, примерно за нашия тим или там за нашата, но тук тим, вече говорим за реалния тим, или за нашата компания, в случай, че си имаме такъв on-premise регистър, да си го управляваме някъде централизирано, лесно, интуитивно и така нататък. Този продукт, казахме, е с наистина активен девелопмент. Има бъгове, не е като да няма, примерно ничего не се вижда още тук, че нещо, някаква лупа е не на място. Как си ограничил? Ами, така често не съм... добре. Еми хубаво. Значи зависи от стъпката на Zoom. Добре, както е, това е древен бък. По принцип има си някакви бъкчета, въпреки всичко те се отстраняват горе-долу своевременно. Няма нещо добре и където да зачисти цялото репозитори с всички имиджи вътре, примерно. Не, няма такъв, но поне аз не съм срещал, правейки проучванията.
По-скоро, примерно, един типичен бък би могъл да бъде нещо да настъпи някакво съгласуване между реалното съдържание на регистъра, нали, и тук фронтенда, но това подлежи на управление. Примерно, ако тук сега изтрием, също нека го направим. На практика, как по принцип синхронизират двете неща, двата софтуера, всъщност има си процес, който се изпълнява примерно 20 секунди на 20 минути, на колкото го настроим в крайна сметка. И той прави заявки към регистъра и получава обратно някаква информация. Даже в предната версия на Portus, примерно 2.0, защото това е 2.1 или 2.2, в 2.0 примерно интервал беше 10 минути. И сега при една първа инсталация, ако човек не знае това нещо, прави някаква промяна в регистъра, отива в фронтенда, няма никой. Нали? И просто няма никой. И въпросът на настройка само ще покажа, тя се намира ето тук. Но вече е подобрена ситуация. Явно и това е смеяло. Колко често се апгрейдват версиите на това нещо? Ако си свикнал с примерно настройката за едните неща, нали ти я подменят? Да, не е много удачно определено. Ами има релиз план, който не знам сега точно колко добре се пазва. Аз не съм го следил, да се признае честно. Съсъл на сайта на Portus. Само да отворим. Има тази тази информация, тук не съм е включил в презентацията. Не, това е за бонус за безплатните потребители. Така, сайтчето е Portus.org. Само, че Portus.org. Тук някъде има, казахме това пак, че сега трябва да го зумим. Тук някъде имаше релиз. Нагоре беше. Нагоре ли беше? Това е релиз кеджул. Сега примерно следващия код флис е за януари, 10 януари. Със сравнително, сега той екипа не е много голям, доколкото аз знам, така че като цяло се според мен добре се правят хората. Може да експериментирате с други дистрибуции. Тук специално на този сайт няма писание за другите дистрибуции, но си има доста. Всички те работят по крайна сметка с различно успеваемост от всички тия писания за инсталация. Ами какво е писано това Portus? Ами Руби има Руби в него, да. Руби, да. Руби спешано имаше и Perl в някаква зависимост. Ами има всякакви зависимости, но основното е Руби или Ръби, и ако се отиде в GitHub-а на Portus, който ако го извадим от тук някъде му е. Там си имаше някаква графика, точно какво е съотношението на отделните зависимости. Сега не съм сигурен дали ще намерим, но всеки от вас чисто може да я види. Някъде в някои от всичките... Къде е да, лентичката, която е по-тенец? Не, тя тая лентичка е... Разпределението колко са позиции. Това е за бранчовете. Не, това е за единствената. Клик върху него, да. Добре. Аз гледах друга графика, зато и стър са друга графика. Моята пеше друга. Това автоматично се генерира от GitHub. Да. Добре, те ли иначе всъщност основата е Ruby. Последно само нещо да направим. Сигурно и жени го пишат. Е, какво да че го пишат? Не знам, това е много модерно. Знам, как гледам. Лопчиката, не? Почва лошо няма. Представи, че следващия път не сме само и така коч компания. Не, ми то ще е клуб пък, не е жестко. Да. Така, само едно тук нещо да направим. Да изкрием един от единици. Какво да пишете?
Сигурен ли съм? Абсолютно сигурен ли съм? Ага. Не ми струва сигурен. Ще като майка съм. Така, вече го нямаме въпрос на Ивич, поне в нашия докър, където не знае за него. Сега би трябвало да можем да се изтеглим отново от нашия локален регистър. Това целта, пак се запознате на начин, но сърва, но хело, ало няма. Къде сега примерно остана белята? Ти според мен го изтръцаме. Това е нов обект.
трябва да го пише там, къде излиза там. Не, трябва да се да, да си го пазиш това, цялото нещо. Да, то всъщност те повечето писания, които бихте срещнали в интернет по темата как да се инсталира на Portus, най-вероятно 70% от тях ще са Portus в някакъв контейнер. Дали готов изтеглен, дали вие да се добилнете и така. Аз просто така в тези няколко дни по комплектовка на това нещо реших да го видим стъпка по стъпка. Смисъл, както... Аз кое-що проверих за другите платформи и предлагам готов контейнер. Да си изтеглиш контейнер, за да си да се занимаваш. Това е CentOS пише, нали, не ползвате, защото не сме на теста. Да. Има се за CentOS, има за Ubuntu, има... Има много писания по темата, има различни варианти, но това е горе-долу. Ами, надявам се да е било интересно, не знам, полезно, дали ще е, защото надо ли... Може пък и да е било. И двете. Не знам, да. На мен лично ми е харесен като продукт, интересен, интуитивен, лесен. За инсталация също един път след мине човек всички стъпки и им това не прави нещата. Също е лесен. Дава работа, че обикновено да изглежда. Да, общо да. Аз за да дойда, тук съм го стрелял примерно 30 пъти и различно е успешно. В смисъл такова, регистрите се дигаш няколко порта си. А, не се дава, във връзка с това, че е управлявано. Само едно регистрирано. А защо ще имаш няколко порта? Защото мога да си много голям, да си примерно да речем един заедно. Имаш шоу за София и в Пловдив. Имаш отделен специално мрач, да си тих неща. Едно трябва да свърши работа, едно трябва да върши. Сега в повече случаи да, но след като е сложен оня надпис, най-вероятно, аз поне така го приемам, най-вероятно ще почне да поддържа повече. Има си юски за повече. Сигурно. Най-вероятно. Може да искаш и продължи на тези другите си ги отделиш. А, не може да. Девелопмент и продължи ми някой ти. Ами да ви пиде някой девелопмент, но може да си направи. При нас много често се получава. Като ще ме извинява, нали, девелопмент серверите стават продъкшен. Не, въпросът е да, те си имат понятие на изпресо, може ги качваш там на супер. Да, но по-хубаво да са разделени и нали... Да си мешавките. Да съм сигурен, че... Че там други хора не пипат. Че там други хора не пипат, да. И горе-долу, това са нещата. Адреса на Portus е това, там няма кой знае колко... В смисъл има информация, по разписана не е много добре подредена, има какво се желая. Те пък обаче са отворени, ако някой от вас много му хареса Portus и реши да подреди документацията, най-вероятно с отворени обятели ще го приема. Последно колко са добър? Колко са? Да. Нищо. Е, нали там не се продават? Не. Не, те не го говориш. Portus не се продава? Не. Просто думата продукт се подвеждаща. Да, добре. Какви сервиси? Кой? Сървис, който Докер предлага. Не, самия Portus, но като се започне. Аз останам впечатление, че има група, която се предлага някакъв сервис, нали, и има... В смисъл, човека пита дали има поддръжка за това нещо, която да е платена един бит и другите неща, които върят с това. Поддръжка платена, доколкото аз съм се информирал, няма. Просто е опа, това си си ти отговорен. А има ли го в сусета или официална дискриминация? Аз си ти отговорен. Да, имаш при това тяхните пакети. Да, за слеса. Да, да, имаш при това са по-стари. Да, там просто е примерно сега този 2.1.1, който съм инсталирал, го няма. Примерно е 2.2.0. Този съм го инсталирал така. Но има го, даже самите сузеци имат и официална документация за това как се инсталира Portus, която е примерно 15 страница. Явно това са е продукт, на който всъщност те ще си му обръщат внимание и ще си поддържат. Това, че без subscription да ми не е друго, което означава, че чутраш умре. Чутраш умре, да. Много грубо. И да. И така, има гугълска група, пишат се там някакви неща. Лично на мен трябва, в повече случаи, ако срещате нещо наистина супер странно или така като предизвикателство, всъщност трябва да се направи комбинация от тия трите плюс още N на брой там търсения в Google и така нататък, за да се реши проблема, но се решава проблема. Това е.
Благодаря ви, извиняйте, ако...